Здравейте, приятели, как сте и добре дошли в моя канал? Аз съм Стас и преди малко точно се прибрах от университета и си казах защо да не запиша едно видео за Белия канала. Последно гледахте драфт, сега е време за кариера и направо хващам джойстика между другото, защото нямам търпение и не заради друго, а понеже знаете, че Ивелин Попов подписа с нашия отбор вече е в Кристал Палас и сега ще дебютира, както виждате на вашите екрани, срещу Евертън. Това е следващия матч от първенството на Англия. Нека да видим сега класирането, обаче преди започнем. Ето хора, както виждате, мега доминация. На първо място сме с Кристал Палас, 20 мача, 14 победи, 4 равенства, 2 загуби, 46 точки, втория, третия и четвъртия, те са с по 21 мача, понеже има някои отбори с по 20 мача, някои с по 21. Ние сме даже с мач по-малко от тях, втория на 10 точки от нас, третия на 12 точки. Абе, просто уникално. Както виждате, Челси са четвърти, Манчестър Юнайтед са пети от по-известните отбори. Също така, нека видим, Ливърпул е на 13-то място, а Арсенал е на 18-то. Просто наистина ще бъде мега смях, ако изпаднат. Така хора, всичко е готово за домакинския матч срещу Евертън. Както виждате, 4-3-1-2, това ще бъде нашата формация. 5 минути World Class и разбира се, нека да ви покажа кой ще бъде зад нападателите. Ето го, Ивелин Попов. Ивелин Попов ще дебютира за Кристал Палас, той ще играе за Реми Бентеке. Ще бъде супер интересно. И приятели, ако искате още много епизоди от кариерата в канала, палци нагоре, можем ли да ударим 850 харесвания за този клип? Ще бъде невероятно. Айде да почваме. Айде приятели, вече сме на стадиона и е време за дебюта на Ивелин Попов. Ето го Ивелин Попов, първо докосване. Пасте за Суаре. Много Ивелин Попов. Таунзанд. Кансело. Ивелин Попов. Това добра игра в защита обаче. Малеле, какъв удар беше това само. Брауна Манданда. Въобще не съм очаквал такъв удар от това разстояние. Браво на Кабай. Сега имаме страхотен шанс. Ако се получи този пас, Попето, какъв пас само беше това за... За Бентеке мисля, да. Страхотен пас на Ивелин Попов, но Бентеке е спусна. Това не е нещо ново. Айде отними да е. Шанс сега. Шанс, това е Миралас. Много добро центриране, обаче перфектна игра в защита и сега има шанс за контратака. Айде Кабай с топката. Ще стане ли този пас? Почти първи момент загубихме топката, но след това отнехме Бентеке. Таунзанд. Ето го Ивелин Попов. Може би ще направи асистенция. Бентеке е това. Залъгахме перфектно, Бентеке! Гол! Гол за Евертън, пък аз за Кристал Палас, хора, повеждаме! Повеждаме срещу Евертън след този уникален пас, асистенция за Ивелин Попов. Просто какъв дебют на Попето! Ето, вижте неговия пас за Бентеке и тук просто изграхме ситуацията перфектно. Перфектно с този фейк шот. Браво! 1-0! Заха, пасте за Ивелин Попов. Страхотен пас за Бентеке. Кабай сега. Нов невероятен пас. Такта продължава. О, какви финтове само от Бентеке. Какви финтове само от Бентеке. Какво направи с защитата? Какво направи с защитата на Евертън? Това беше просто невероятно, хора. Какво направихме с Бентеке? Това трябва да се види на повторение. Вижте просто какво се случи. Вижте какво се случи с тази защита. Все едно бяха на аматьор, не на World Class. 2-0. Сега тук трябва да отнемем топката, пресата е много добра. И ето, отнехме я. Таунзанд, Реми, това е Ивелин Попов, дали пък това няма да бъде втора асистенция за Ивелин Попов? Бентеке, не! Как ще изпуснеш оттам, бе, човек? Това ще бъде втора асистенция за Попето. Отново тази преса, Таунзанд. Пасте за Ивелин Попов! Ивелин Попов за Бентеке! Бентеке! А сега Попов! Ще бъде ли това гол на Попето? О, какъв дебют! Какъв дебют само за Ивелин Попов! Добре бе, добре! Асистенция, сега и гол! Какво можем да искаме повече? Ето го Попето! Голям! Браво бе! Просто пресата е невероятна и сега отново Ивелин Попов! Айде Попе! Имаме много опции за нашия пас. Ето го, той е за Реми. Реми сега. Нов пас. Попето. Пас за Бентеке. Какъв пропуск. Какъв пропуск на Бентеке, хора. Попов. Бентеке.
Ще изчакам Попито да се включи. Ето го пасът. Ивелин Попов, ще можем ли да я направим оттам? Не, по-скоро асистенция или... Защо се забави толкова, Попе? Няма да им дадем този шанс и победа с 3 на 0. Просто смачкахме Евертън, а дебюта на Ивелин Попов, приятели. Дебюта на Попито беше просто брутален. Асистенция и гол. Какво можем да искаме повече? И така, хора, сега предстои матч срещу Ливърпул. За купата в миналия епизод се обърках, тоест по-скоро забравих, че има реванш. Първият матч ние бихме Ливърпул като домакини 1 на 0 и сега гостуваме. Сега гостуваме, ще бъде много, много интересно. Отново, както виждате, 4-3-1-2 е нашата формация. Същият състав, отново е Ивелин Попов. Естествено, че ще бъде титуляр, все пак за какво сме го купили. А пък и той дебютира с гол, дебютира с асистенция. Просто Попито сега трябва да покаже на какво е способен срещу Ливърпул също. Айде, реванш на Анфилд. Това ще бъде много тежко. Това ще бъде един много, много труден матч. Това, че не допуснахме гол като домакини. Ивелин Попов, Таузанд. Таузанд, сега какъв пас само за Реми? Реми, нов пас може би за Таузанд и дали това ще бъде? Не, не, за малко карва Едмале тук, ако бяхме вкарали, ако бяхме вкарали това положение. Продължаваме с натиска, Бентеке. Кабай, отдалече ще пробваме този път. Не, не се получи. Вижте какво се получава, вместо Ливърпул да ни натиснат, ние направо ги мачкаме до момента. Клайн. Центриране, браво на Манданда. А, какво се получи тук? Това се стана пас вместо удар. И сега шанс за контратака. Реми, пасте за Бентеке. Бентеке, пасте за Ивелин Попов сега. Попето ще направи ли перфектен, просто перфектен пас за Реми. Реми, как ще изпуснеш оттам, бе, човек? Второ чисто положение. Е, с тия пропски няма стане. Пасът просто от Ивелин Попов беше перфектен. Ивелин Попов. Реми. Отново Ивелин Попов. Айде, мале, тък му правих паса. Тък му правих паса и имало е фал. Имало е фал обаче. Кабай. О, звучно положение, Бентеке. Айде, Бентеке. Какъв пропуск. Нов шанс. Удари, това е гол. Това е гол на Томкинс, приятели. 0 на 1 за Кристал Палас и общият резултат от двата мача вече е 2 на 0 в наша полза. Перфектно. Повече от перфектно дори. Но напълно, напълно заслужахме този гол. След тези два пропуска беше време. Беше време на третия път да вкараме. Айде. Просто и срещу Евертън, и срещу Ливърпул тотална, ама тотална доминация. Браво, бе, Кабай. Ивелин Попов. Поредният перфектен пас на Попито. И сега шанс за Попов. Ивелин Попов. Ех, ако беше вкарал и на Ливърпул, това щеше да е вече нереално. Много странно. Но сега перфектна игравещата. Айде, възможност за нова атака. Ивелин Попов, о, ето го пасът. Ли това ще бъде асистенция? Реми сега има шанс. Реми, ще бъде ли това 2 на 0? Не, как ще изпуснеш? Всичко направих перфектно, бе, хора. Едно в едно, от толкова близко разстояние, централно с финеш шот. Не знам какво се случва, вместо Ливърпул да се опитат някакси да се върнат в матча, ние търсим още повече попадения. Реми сега! Ето го шансът за Ха! И това вече трябва да е гол. Това трябва да е гол. 0 на 2 за Кристал Палас като гости на Ливърпул в този полуфинал. И общ резултат 3 на 0. Какво ще кажете, хора? Ливърпул дори не могат да ни вкарат един гол за два мача. А това е полуфинал за купата. Полуфинал за купата. Просто няма какво да стане и очевидно ни чака голям финал срещу Челси. Уникално с Кристал Палас. И край на този матч, приятели, на финал сме с Кристал Палас, пореден, уникален матч за Ивелин Попов, просто почти нямаше грешка и в този матч. Да, приятели, както виждате на вашите екрани, с елиминирането на Ливърпул и съответно с класирането ни на финал за купата срещу Челси, а Челси са били с общ резултат 5 на 0, искрен това ще бъде един много, много тежък финал. И така, с този матч днешното видео ще приключи. Надявам се, че ви е харесало, както казах, ако искате още видео от кариерата в канала, палци нагоре, нека да ударим 850 харесвания. Също така, в коментарите долу ми кажете какво мислите за дебюта на Ивелин Попов в Кристал Палас и какво да бъде следващото видео, отново кариера или драфт. Вие избирате, а аз ще прочета всеки един коментар и не забравяйте за последни новости около мен, около моите FIFA 17 видеа, около моята FIFA 17 Pro кариера, да ме последвате във Facebook, Twitter, Instagram и Snapchat. Всички линкове са в описанието. Моето име е Стас и беше изключително голямо удоволствие да направя това видео за вас, приятели. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!